Какво се случи на Комисия бюджет и финанси току-що? Имахме една единствена точка за удължаване на събиране на приходите и случване на разходите до приемане на официалния бюджет. Всички знаем, че това правителство подаде оставка и че не можахме да гласуваме бюджет. Това, което се случи на тази комисия, е, че отново всички и синдикати, и работодатели, и политическите лица, управляващите, народните представители, министъра на финансите, представителите на Министерски съвет, на НОИ и на Здравната каса, говореха за конкретни числа и говореха за конкретни проценти, които би могло да се увеличат и които може би във втория вариант на бюджета са били добре. Господа управляващи, господа народни представители, не става въпрос за бюджет. Всички хора, които излезнаха на улицата и протестираха в цяла България, излезнаха с първоначалната причина бюджет, но тези протести прераснаха в много по-голямото недоволство на това хората да изразят желанието си зад кулисието в България. Този модел на управление, тази завладяна държава да падне от власт и да настъпи коренна промяна в политическия модел на управление на тази държава. Такъв, че да може да не се говори за конкретни заплатички на този или онзи в тази или друга структура, основно на държавни заплати, ами да говорим за условия, икономически условия за растеж на тази държава, условия, които да дадат възможност на предприемачите да се развиват, които да дадат възможност на малки и средния бизнес да растат и да бъдат подпомогнати от тази държава с всякакви мерки, да се даде възможност на чуждите инвестиции да дойдат тук и да инвестират, защото ще има върховенство на закона и те ще знаят, че тяхната инвестиция е защитена от този закон. За това става въпрос, уважаеми управляващи, да имаме по-добро образование, да имаме по-добро здравеопазване, което е свързано с политики и с цялостен модел, стратегия за развитие на тази държава години напред. Не за 5%, не за 50 лева на младите лекари или на учителите, или на държавния служител, или на МВР. Не. Става въпрос за много, много, много по-сериозни неща. Затова ние гласувахме против. Първо, защото този бюджет стъпва на едни грешни цифри, които бяха нагласени само и само България да влезе в еврозоната. Там нито инфлацията беше верна, нито дефицита отразяваше реалните нужди от покритие на гаповете в бюджета, които бяха заметени под килима и чрез ББР, и чрез други фондове и субсидии, които да се раздават, за да може да се стои в рамките на 3%. Тоест, изначално основата на този бюджет беше погрешен. Направен, за да може да се влезе в еврозоната. Оттам нататък всички приходи, които бяха заложени в него, абсолютно нереалистични, без никакви мерки как те ще се случат. Разходите, ужасно раздути. Ние 2 пъти гласуваме против този бюджет. И в първия му вариант, и във втория му вариант. Сега, днес, във варианта за удължаване, също се предложиха мерки, които включително да са валидни до 2028, въпреки че се каза, че те ще са валидни в рамките на 3 месеца до избиране на следващо редовно правителство. Там също се предвижда 900 милиона да се похарчат през ББР по проекти, които ние няма да разберем в това Народно събрание. В тишината ще бъдат одобрени и най-вероятно ще отидат при близките до тях. Затова ние нямаме доверие нито на един от вариантите, които този бюджет би могъл да предложи. Те отново ще откраднат едни пари, отново ще репресират тези, които не им харесват и отново ще решат да правят това, което искат да направят до момента, до който ще имат тази възможност. Дори и чрез този бюджет. Разбира се, че вината сега ще бъде хвърлена върху нас, че ние искаме социално недоволство, че ние не искаме да се получават заплатите в детските градини, училищата и другите държавни учреждения. Не. Отговорността за това дали те ще си получат заплатите или не, лежи върху управляващото мнозинство и тези, които са на власт в момента. Това, че те не можаха да предложат вариант в подходящия срок, достатъчно рано, че да има диалог между Тристранната комисия, синдикати, работодатели и Министерски съвет, да мине през съответния брой четения в Народното събрание,
доведе ситуацията до тези протести масови, на които сме свидетели. Затова нека да си понесат отговорността и с цената на всичко ние няма да подкрепиме никакви бюджети, никакви варианти, нито кратки, нито дълги, нито каквито и да било. Ние искаме ново правителство, което ще дойде чрез извънредните избори, които се планират, и когато те бъдат осъществени и когато новото правителство дойде там и изразява волята на хората, които са го избрали, те да имат възможността да създадат бюджет, който да изпълнява политиките и желанията на хората, за които са ги избрали. Всичко останало е хвърляне на прах в очите и предизборни кампании и вероятности да удължат агонията, в която се намираме. Ще стиснеме зъби, ще преодолеем всички незгоди от това, което следва, но ще искаме промяна генерална на това общество. Ако сведеме глава сега, ако се съобразиме с всички заплахи и кажеме горките хорица, те какво са виновни? Тези хорица са тъпкани 35-6 години и ние искаме те генерално да излезнат от това и да видят наистина едно по-светло бъдеще, с едно наистина управление, което те заслужават, което ще даде възможност на бизнеса да расте, на чуждите инвеститори да дойдат и всички те да имат възможност редовно, регулярно и съобразено с всякакви инфлации да получават заплатите, които заслужават. Гласувахме ние и Възраждане против, МЕЧ гласува за, АПС гласува въздържал се, управляващите, разбира се, подкрепиха този закон. Искахме да кажем това, защото най-вероятно ще плъзнат всякакви спекулации, както винаги се случва, за позицията на Величие по този въпрос. Благодаря ви за вниманието.